Проектът цели да подпомогне икономическото развитие на регионите от двете страни на границата и да увеличи неговата конкурентна способност чрез реализиране на потенциала му в туристическия сектор. В крайна сметка ще се реши точно как ще протечат информационните турове, на които представители на местния туристически бизнес и журналисти ще обиколят, за да може тези туристически маршрути да добият по-голяма популярност. Бих казала, че най-сетне трябва да покажем, че в северозападна България има нещо, което има стойност и което може да се оцени не само от наша страна, но от страна на сърбите. Затова сме включили сръбски партньори, които да видят, че в нашия край има пещери, манастири и други забележителни обекти и да направим всъщност накрая един общ туристически продукт, да се ползва от наша и от тяхна страна. Целевите групи на проекта или тези, до които трябва да достигне той, са местните и малките предприятия, както и предприемачи от туристическия сектор, туристически агенции и представители на медиите. Ono što je za nas posebno interesantno и специфично, то е да... Това, което е интересно за нас, е да покажем на нашите граждани възможностите на региона от източна Сърбия и западна България. Тук може и да няма море и подобни дестинации, но пък има възможност за много други туристически дестинации. Других дестинация. До сега сме реализирали много проекти, свързани с маркетинг и промоции, но разликата при този е, че е насочен по-конкретно към мениджмънта на дестинациите. Ono što je za nas također interesantno, a tu su već i prisutni turoperateri koji se zanimaju. Това, което е интересно не само за нас, но и за туроператорите, са екстремните спортове, културният и историческият туризъм и всички останали по-специфични видове туризъм. Ние искаме не само да покажем на хората в пограничните райони кои са интересните дестинации, но и да доведем международния туризъм в 4-те региона по проекта на едно европейско ниво. Него да то bude jedan međunarodni turistički proizvod koji bi svi zajedno kao 4 partnera i naravno naši turoperateri nudili na nekom svetskom nivou.